Самоков. Един малък, красив и чист град, сгушен в подножието на Рил. Град с близо 6-вековна история. Град на железодобив и цветущо занаятчийство в далечното минало. Селище с богати традиции на стопански и културен център в периода на българското възраждане с най-ценни исторически паметници. Град на такива великани в българската история като Константин Фадеев. Чамкория. Самата местност е чудесна. Боровец. От името на Самоков и от името на Рилци. 3 века история. Поколението скиори, които много години воюваше по белите писти. Тати, за твоите многобройни победи знаем почти всичко. Истинските истории за върхове в Рила. Боровец 120. Филмът. Декември 2016 година. Днес всички знаят за Боровец, за неповторимата Чамкория, за хотелите, за уникалните ски писти, за легендарните баща и син Попангелови, за Мусала, за Царска Бистрица. Но как е започнало всичко това преди цели 120 години? Годината е 1896. Българският княз Фердинанд е страстен орнитолог, ботаник и ловец. Многобройни са приносите му и откритията в орнитологията и ботаниката. Заради тях Фердинанд е бил избран за член на многобройни научни дружества в Европа, както и почетен член на Германското орнитоложко дружество. Съвсем не случайно Фердинанд прекарва свободното си време все по-често около първенеца на Балканите – връх Мусала. Ловът на глухари е любимото занимание на княза и именно тук той решава да построи и своя лятна резиденция край река Бистрица, както и още 2 ловни хижи – местностите Ситняково и Саръгьол. Така в обичаната от самоковци местност Чамкория възниква курорта в сърцето на Боровата гора, която се превръща в любимото място за отдих на царското семейство, а постепенно и на целия политически и културен елит на столицата. Намираме се в митичната, обвита в тайни резиденция Царска Бистрица, в която има много история. Ловни трофеи, Параклис, собствена мини водна електроцентрала, дори корабна каюта и много спомени. Нашият разказ за Царска Бистрица, Чамкория и Боровец започва с един твърде виден очевидец, последният български цар на Третото българско царство, Негово Величество Симеон Търновски. Ваше Величество, тук е минало детството ви. Какви са вашите спомени? Един от най-хубавите, откровено казано от детството ни, са били тук, защото самата местност е чудесна. После беше ваканция за мен, значи нямаше занимание и друго. Така че спомените ми са просто чудесни и... Какви са с баща ви спомените от тук? Разходките, екскурзиите, излетите с него до Мусала или до някой друг. Тогава се викаше Чедъртепе, а сега е Чадъра и Жълтите езера, но всичките излети по Маркуджиците, които сега са ски пистите, но на времето имаше диви кози, наблюдавахме ги с бинокли, разхождахме се там и то обикновено или с мулета, или с магарета. Значи нямаше джипки и подобни, или имаше една така наречената триоска, която беше чешка кола, една прага чудесна, ама това беше изключение, иначе се движихме по един много по-традиционен начин. От тогава са ви останали навиците на турист? О, да, това да. Към излетите, към планинарството? Определено. Природата въобще. Винаги съм бил малко зелен, може би дори преди, да е станало на мода цялата тема за природата. Лятото, но също и около Коледа, така наречен зимни ваканции, беше чудно също. Как се пътуваше до тук? Казват, че специално пътят
е бил един от най-хубавите пътища? С какво идвахте? През Не лятото знам ли дали е бил повече? един от най-хубавите, но пак беше много по-дълго от сега, разбира се. Идваме с кола. Ако имаше много сняг, някой зима, си спомням, малко след Самоков, вече с шейни до тук горе. Защо цар Фердинанд се е спрял точно на това място според вас? Легендата или какво, което сме слушали, е поне, че е било главно заради глухарите, които са в тази зона и той не е мислил за летуване и друга, просто за ловуването. И постепенно вече се превръща и в място за летуване предимно и по-късно и вече за ски. През 30-те години на 20 век, по времето на цар Борис III, се разпространява ски спорта и на Чамкория започва да се гледа като на място идеално за нуждите на зимния отдих и спорт. Твърди се, че първите ски в България са донесени именно тук в края на 19 век от синовете на иконома словак на цар Фердинанд. С чистия си въздух, лекуващ туберкулоза и неповторимата красота, местността пленява много хора. През 1928 година вилите в Чамкория вече са 74. Дълго време за вилната зона, намираща се само на 10 километра от Самоков, се говори само като за летовище. Постепенно собствениците на вили започват да прекарват и по един месец през зимата тук. Аз си помням, ние когато идвахме, имаше няколко скиори и дори, например, се качиме до Соколец, то беше с едно муле или кон, който се въже с няколко възла. Се хващаме 3-4 и ни изкачваше. Това беше лифта тогава, и после се спускахме по стария път. И че всичко това е било наистина допотопно, но след това вече се развива. И ето докъде е стигнало днес, което е чудесно. Така е днес, но да не избързваме и да се върнем през 30-те, когато се дава началото на алпийските ски. През 1930 година се организират и първите ски състезания по инициатива на учениците от гимназия Константин Фотилов. 1931 година есента ние събрахме се няколко души и решихме, че само с образуването на един клуб, който ще може да ни организира и да участваме от негово име, от името на Самоков и от името на Рилци, да се бориме в ски спорта. И действително на 1931 година, 11 ноември, образувахме ски клуб Рилски скьор. Началото е повече от оптимистично. Стотици млади хора се влюбват в новия спорт. Бързо нараства и майсторството им. След това започнаха да се провеждат състезания. Кога беше първото? Първите беха 1932 година. Състезанието се проведе на спускане. Това някакво комбинирано беше от Боровец, Соколец, през Пашеница до туристическата градина Самоков. За ски спорт се грижаха самите състезатели. Никой не се занимаваше с това. Даже има случай през 1936 година държавата беше турила данък на ските. 1934 година вече е първото официално състезание, защото тогава е построена и първата ски шанса в Самоков, 1934 година. И после вече по време на войната и след това тук рязко започва развитието на състезателния ски спорт. Аз сега с радост изпомням за това време и с много голямо удоволствие искам да подчертая, че семето, което ние посехме, даде такъв хубав плод, за да може да се радват не само самоковци, но и цялата наша страна на успеха на самоковските скиори.
От 1942 година започва хегемонията на самоковци. Димитър Дражев е шампион на спускане, Иван Недялков на слалом, Любен Зашкев на 18 км. От 1942 година, по идея на академик Александър Балан, Чамкория се преименува на Боровец. А няколко години по-късно, перлата в короната на Чамкория, дворецът Царска Бистрица, се превръща в орден на ватенката на новите управляващи от БКП, резиденцията на другаря Тодор Живков. И така, царската епоха на курорта приключва, за да започне епохата на народната власт, построяването на почивни станции и хотели и държавно подпомагане на ски спорта. Та едва половин век е минало деня, в който в Самоков се появяват ските, за да бъдат днес неотменна част от бита на Самоков. Кога започна да се развива Боровец като алпийски ски център? Некъде около 1948 година, годината, в която започна да се провежда Купа Отечествен фронт. Тя беше основно състезание на ранг на републиканско първенство. И оттам нататък тогава беше направена и първата писта, която минаваше през Червено знаме 1. Там беше финалният участък. Това беше едно изключително, бих казал, спускане в края на пистата, когато състезателите са уморени, и пускането на тази писта в право шусово изпълнение беше изключително изпитание за състезателите. И въпреки това всички пускаха право. Няма състезатели, които намаляваха. Съм свързан дълбоко с Боровец. Любопитното е, че не съм самоковец. Организирах много ски състезания на времето от най-популярните в България за Купата на Вестник Отечествен фронт, които са една част от историята на българските ски. 45 години се провеждаха нон-стоп. Такова нещо даже в алпийските страни рядко се среща. Няма как да разкажем историята на Боровец или историята на българския ски спорт, без да споменем Поп Ангелови, баща и син. Роден през 1932 година, Петър Поп Ангелов баща е истински пионер на ските, с множество успехи по републикански и международни състезания през 50-те години. Но не само. Като треньор той успява да изведе националния отбор по ски алпийски дисциплини до най-високи постижения. Аз съм от поколението скиори, които много години воюваше по белите писти, при трудни условия, при липса на лифтове, на модерни писти, но също така съм и от преките участници в бурното развитие на ски спорта през последните години в нашата страна. Поп Ангелов баща е инициатор на построяването на първите лифтове и ски писти в Боровец. Той е и главният виновник за пускането в експлоатация на кабинковата въжена линия Боровец-Ястребец с дължина 4700 метра. Това става през 1980 година. На ваше място и аз бих се вълнувал и бих бил горд, защото при вас това не е само треньорска професия, а подготовката на вашия син се е превърнала и в съдба на вашия живот в последните години. Пепи, за твоите многобройни победи знаем почти всичко. Пепи, едва 10 годишен, той вече отлично познава всички алпийски писти в България. Моите първи спомени са 66-та година републиканско първенство за пионери. Се класирах втори. Това беше квалификация за световно първенство за деца в Италия, Купа Тополино. 66-та година. Даже тогава съм бил не пионер, а чавдарче. Като деца и юноши червено, знам, го качвахме, нямаше лифт тогава, 67-8 година. Отдолу до пътя, до стръмната част пеша, 10 пъти на ден, караме. След това, като се купи първия ратрак
БСФС, като купиха 69-та година, карахме по Ястребец едно спускане, с него ни карах, той беше лифта. Качахме се 15-20 скиори, от финала до старта около Ястребец едно беше около 3 км и карахме 2 спускания на ден. Известната писта Червено знаме, първият лифт, който се построи тогава, 68 година, едноседалков лифт, беше открит от тогавашния, мисля, че министър Григор Стоичков. Пишехме тогава на нашата федерация, да, имаше дневник на спортиста, се пише примерно 20 спускания по километър и половина, като имаше лифтове, врати, 10 спускания по 50 врати, едно 500 врати, това се пише в... Михаил Папангелов също с определени заслуги към нашия ски спорт. Вие след като свалихте скиите, помагахте в подготовката, радвахте се на успехите на вашия брат и на вашия племенник. Чувствам се особено щастлив от големите успехи, които постигна Пепи. И щастлив съм, че и аз имам някакъв дял към неговите успехи. Сигурен съм, че той отново ще покаже своята висока класа и ще се нареди отново между най-добрите алпийци в света. Благодаря ви, пожелавам ви за бъдеще ползотворна работа за славата и на Самоковски и на българския ски спорт. Баща ми в основата на идеята за развитието на Боровец, той искаше да се направи Европейска купа и в ФИС вече да се лобира чрез ски федерацията неговия приятел и помощник Костадин Коцов. 1976 година. Геливере, Швеция. Европейски шампион по слалом за юноши. На това европейско 76-та Петър Попангелов спечели първата си европейска титла по слалом в родното място на Стенмарк, Геливаре, Швеция. И стана европейски вице-шампион на гигантски слалом. 2 медала от европейско. Този успех и на другата година в началото, януари, отново стана европейски шампион. Това е главната, според мен, предпоставка ФИС да възложи на Боровец домакинство на Европейска купа. Тук вече, 1977 година, дойдоха едни от най-добрите на континента. Пепи, за твоите многобройни победи, знаем почти всичко. Все пак, какви са най-силните ти спомени от твоята спортна кариера? В моята спортна кариера имам много така радостни вълнуващи моменти. По случай спечелването на Европейската купа през 1977 година, също така спечелването на тур от Световната купа през 1980 година и редица други класирания за Световната купа. 1980 година, Ленгрис, Германия. Първа и единствена победа за българин в старт за Световната купа. С победата си 80-та година за Световната купа, единствена за сега за България, в Ленгрис, Германия, на 8 януари 1980 година, той доказа, че белият керван не е лошо понякога да спира и в Рила, защото успехите на това момче Попангелов бяха достатъчно ярки, големи и веднага да спомена най-важните. 41 пъти е между първите 15 за Световната купа, 32 пъти е между първите 10 за Световната купа и 11 пъти е на подиума, от които 11 подиума има една победа, за която вече казах, 6 втори места и 4 трети места. Тъй като ние имахме голямо желание и в България да се провеждат такива големи състезания, тъй като бяхме дълбоко убедени, че това ще бъде един изключителен фактор за по-нататъчното развитие на ски спорта. Не само в Самоков, но и в България. Започна една предварителна подготовка за прокарването на нови писти. Писти, които до голяма степен да дадат възможност за провеждането на големи състезания по линия на ФИС, европейски, световни първенства, световни купи, каквито имаше в България, и започна подготовката на тези писти. И за чест на цялата самоковска общественост, които дадаха решителен пример със своите трудови включвания за почистването на тези писти, оформяването на тези писти
И сега в този вид, малко подобрени, разбира се, с помощта на Бороспорт, да се развият и да бъдат гони за провеждането на действително големи първенства от ранга, както и сега на Европейското първенство, световни купи. Краягълен камък в развитието на Боровец е изграждането на кабинковия лифт, който увенчава с успех многогодишните усилия на цялата самоковска общественост. Даже имам спомен, като тренирахме в Боровец, тогава Тодор Живков среща чичо ми и баща ми и казва: вие какви сте? Ми казвам: ние сме от рилски спортисти, скиори. Ще биете ли австрийците? Той явно е чул, че австрийците са много известни и добри скиори. Чичо ми и баща ми му казват: другар Живков, ако направите лифт, ще ги бием, иначе е трудна работа. Явно това е подействало и тогавашния Андрей Луканов като член на Политбюро и такова явно са харесали тази идея и като запалени скиори и всичко тръгва нагоре. Старт за Световната купа в Боровец. Боровец кандидатира за 81 година и за щастие ФИС одобри тази кандидатура. 81 гигантски слалом и слалом за мъже и след това 84-та. Внимание! Внимание! Прекратете разговор. Можем само да си представим как в тогавашното затворено общество през 80-те години въздейства появата на ски кумирите в Боровец. Ингемар Стенмарк, Александър Жиров, братята Фил и Стив Мер. И разбира се, Петър Папангелов. Двайсет хиляди души бяха само тук около финала. А има снимка долу в хотел Рила, ще я покажа, ако искаш, от двете страни, снимана от около, където сега е старта на слалома, т.е. около 6-700 метра по трасето, където се вижда целия улей надолу до тук, до финала. По 10 души в хоризонтална редица хора, нагоре всичко това, над 35-40 хиляди души. Категорично. По моя преценка на Световната купа 81 година, на финалната част, около финала и по цялата писта, мисля, че имаше между 40 и 50 хиляди души. В Щатите, ако дойдат и 500 човека е много. Това беше голям ден. Беше много важен ден и за Боровец и България като цяло. Но разбира се, преди много години, когато за първи път дойдохме да караме ски тук, беше по случай първата световна купа в Боровец. И това, че въобще можех да се включа в развиването на ски спорта в България, беше много специален момент за мен. Много рядко ходехме в страните от източния блок. Това не беше обичайно за сериите от световната купа. Спомням си, имахме много тежки спорове. Не искахме да ходим в комунистическа страна, не искахме да ходим в източноевропейска страна. Питахме се как стои положението с визите и така нататък. Ще бъдем ли в безопасност? Знаете, обичайните неща. Но в крайна сметка решихме да поемем риска, защото все пак искаме да разширяваме нашия спорт, който макар че е много хубав, се практикува в много малко страни. Така че това беше една отлична възможност да го изнесем от Швейцария, Италия и тем подобни и да го пренесем в България. Имахме чудесни български скиори и по-конкретно Поп Ангелов, разбира се, което беше още една причина България да стане домакин на световното първенство. Той беше голям шампион, за който всички по света или поне в Европа знаеха. Той имаше голямо значение за развитието на Боровец. Според мен, ако не беше той, никога нямаше да дойдем в Боровец. Казахме си, вижте, там имат изключителен атлет, който идва от страна, която се развива с много бързи темпове. Трябва да идем там. В Швеция имаше същия случай. Преди появата на Стенмарк, там не се организираха почти никакви състезания. Това, което помня от Боровец, беше, че сезонът беше към края си и ако станех първи или втори в слалома, щях да спечеля световната купа за 81-а.
Брат ми обаче стана втори, а аз трети. Не се справих добре при първото спускане. При второто бях по-бърз, но все пак станах трети. Тогава си спомням, че журналистите притиснаха много лошо брат ми и му казаха: защо не се забави нарочно и не остави брат ти да стане втори? А той им каза: ако иска да спечели световната купа, това означава, че трябва да бие и мен. Ако иска да спечели световната купа, това означава, че трябва да бие и мен. Баща ми е в основата на идеята да се направи на точно това место писта с такъв профил. Ястребец 2 гигантския слалом е около километър и 300 метра, а цялата писта е 2150 метра. От сега в момента горна станция на четириседалката до финала е 2160 метра. Проблемът с трасето беше тотално различен. Единият от нашите хора, председателят на организационния комитет, обърка вертикалните дължини, които бяха необходими за слалом. Той организира и изгради писта с дължини, които са само за олимпийски игри и световни първенства. Затова и представителите на някои държави протестираха, че пистата е твърде висока и твърде дълга. Но това, разбира се, не беше грешка от страна на българите, а изцяло наша. Но си спомням, че всичко това предизвика един хубав разговор. Най-голямата изненада беше Жиров тогава. Той спечели двата старта и Купа Боровец. И за ФИС, и за самите западни скиори, австрийци, швейцарци, италианци, беше голям. Той направи голям бум с тези два старта. Ту атмосферу хорошую, подготовку трассы. И отчитайки добрата подготовка и доброто трасе, ние бяхме убедени, че или той, или Андреев ще победят в днешното състезание. Понимаете, я такой, что психологически на меня мало влияет. Аз съм психологически доста добре подготвен и много трудно ми влияят такива неща. И това е много важно за нас, да сме устойчиви от психологическа гледна точка. Психологическа подготовка. Доколкото си спомням, пистите в Боровец бяха страхотни. Всички атлети и председатели казаха: това е място, където трябва да дойдем пак. След като Александър Жиров от Русия става герой на първото издание на Световната купа в Боровец през 1981 година, във второто през 1984 изгрява звездата на Марк Жирардели. Той печели първото място в слалома и второто в гигантския слалом, където триумфира Ингемар Стенмарк от Швеция. В ръцете си държа ранглистата от 84-та в Боровец. И ти си първи, а Фил е станал шести. Помням си нещо много смешно. Когато за първи път видях Марк на ски сериите, си казах: ако това хлапе някога ме бие, ще се оттегля завинаги. Като гледам снимките в хотела от преди 30 години, ми става хубаво, защото винаги съм си прекарвал много добре в България. Хората ме обичаха. Класирах се добре в състезанията, обичам да идвам тук. За първи път дойдох през 1979 година за Европейската купа. През 1979 в Боровец нямаше нито един лифт и за някои от състезанията ни качваха с хеликоптери до старта на пистата. Качваха ни по 30 човека на курс. Горе имаше един съвсем малък лифт, където можехме да покараме ски, но не можеше да се тренира. Можеше да тестваш пистата веднъж и това е. После те качваха горе с вертолета и толкова. Карането на ски беше невъзможно. Човек можеше само да се състезава. Но през 81 и 84 вече имаше гондолата. Тези двама големи майстори спечелиха съответно Жирардели слалома, а Стенмарк гигантския слалом, малко преди Олимпийските игри в Сараево, където те не можеха да участват.
Разбира се, Стен Марк беше човекът, който всички гонехме. Той беше човекът с мишената на гърба, към когото всички се стремяхме. Той ни правеше по-добри скиори, защото трябваше поне да се мерим с него, ако искахме да спечелим каквато и да е титла в техничните дисциплини, като слалома и гигантския слалом. Стен Марк, имам спомен, че в България той беше една легенда и много хора го нападаха тогава. Той има малко така спомен от Боровец, малко се криеше от хората, които искат да вземат автограф от него. Това си го спомням, че избягваше тези хора. Но това, като сме си говорили за купата, той казва за държава като България, която не е скиорска нация от най-известните, вика, добре се представихте. Очакванията към мен, така от феновете и от федерацията, бяха да бъда поне в първите 6, тъй като на местна почва, като се класирах в тройката, беше голям успех, като съм вече по-назад, едва ли не трагедия се очертаваше. В 1984 съм на 10-то место, преди Олимпиадата в Сараево. Това беше като предподготовка. Петър се оттегли през 1988 година. Най-силният му период беше между 1977 и 1985 година. Но хората в Австрия и Германия, Швейцария и Италия все още помнят Петър Попангелов. Мнозина са допринесли за доброто име на Самоков в ски спорт. Между най-изтъкнатите шампиони са Александър Несторов, Михаил Попангелов, Пенка Тотева, Иван Пенев, Ресмир Есмиев, Георги Кочов, също така скачачи, бегачи. Нека не ни се сърдят всички заслужили скиори за името на своя град. Но над всички се откроява фигурата на Петър Попангелов младши, най-добрият български скиор за всички времена, европейски юношески шампион, носителят на Европейската купа за мъже, героят на много състезания за Световната купа, шестият от Олимпийските игри в плеси, несменяемият с години републикански шампион, големият всепризнат български майстор на алпийския ски спорт. Невръстно още момче, което направи България световна сила в този спорт, а името му и резултатите му не само го направиха световна знаменитост, а донесоха и голямо спортно признание на родината. Няма да бъде пресилено, ако кажем, че негова е главно заслугата България и Боровец да бъдат домакини на състезания от най-висок ранг. Той беше запомнящ се характер. И все още е. Много го харесва. А що се отнася до фамилията Попангелов, можем да твърдим, че дори и в света няма такова семейство, чиято спортна витрина да е толкова богата. Стотици медали и купи от вътрешни и международни състезания украсяват техните усилия. Имах щастието, благодарение на многогодишен труд, да изпълня една от мечтите на самоковските скиори и на българските скиори въобще. Един българин да успее да се нареди сред световния елит. Това мен особено ме вълнува и аз чувствам морално удовлетворение от това. Може би ще прозвучи малко необичайно. Аз не мога да направя да поставя първия е бащата, втория е Пепи, или Пепи е първи, а втория е бащата. Двамата за мен са еднакво велики. Казвам велики, без да се притеснявам. Петър Попангелов, баща и син. Каква е според вас тяхната роля за утвърждаването на Боровец като зимен клуб? Двамата като шампиони, нали, те са били наистина, са поставили името вече на световно ниво в спортния свят, което е много важно също. Не само хората, които идват тук да почиват. Аз се запознах с тях, чак това да е било 98 или 2000-та, защото преди не бех се връщал тук в Царска, така че беше по-късно и с Попангелов младши, разбира се виждаме често тук и той е чудесен човек, така че винаги прави удоволствие.
Получи се компресия, тя побия просто скоростта и тя в момента, в който обръща ските за променя посоката, поби компресията и се получава завъртане, ротация. Малко както на спускане, само че с по-малка скорост. Боровец днес? Откъде да започнем? Все пак с класиката – алпийските ски. Пистата е Попангелов, бивша Ястребец 2, а събитието – Европейска купа за жени, гигантски слалом. Следват много силни състезателки. След нея ще дойде най-добрата италянка. Штефани Брунер от Австрия, която бе пета на гигантския слалом за световната купа в Лахау, доказва, че е номер 1 в Боровец. Колко добре прикляка ниско, когато доближи вратата, когато доближи колчето, минава близо до него, агресивно поставя ските, без някакви видими неточности до този момент. Едно солидно каране, не мисля, че закъснява някъде. Добре кара. Слалом е така нареден, че не е прекалено затворен. В зависимост от наклона има ритъм. Ето тук вече поне това е най-стръмната част от пистата, вече върти да стават по-голямо отклонение. Но... Виждаме я. Появява се тук в реално време, наистина. Тук леко се разбалансира за стотна от секундата и финал. Първо, това беше фантастично състезание, защото снежните условия бяха по-добри от повечето надпревари за Световната купа тази година. Поздравления за Боровец! И мисля също, че беше много трудно за състезателките. Пистата беше много твърда и в двата манша, на места заледена, което ги затрудняваше до края, наистина като на състезание от Световната купа. Когато видиш 120-30 човека да работят като едно цяло, и си разбират от работата и всички треньори и състезатели оценят твоята работа, тогава мога да се чувстваш удовлетворен. Всичко беше перфектно. Много съм доволен, че се получи едно интересно състезание. Пистата издържа при тези плюс температури. Всичко беше перфектно. Усилията за подготовка на писта Попангелов бяха съвместни заедно с Българска федерация ски, с местната самоколска общественост, която има един дългогодишен опит в тази посока подготовка на писти. Подготвяхме се повече от 2 седмици. Пистата беше затворена и положихме много усилия и труд и много ресурси човешки за тази подготовка. Това ни изпълва с една увереност и сигурност, че сме вече готови отново да направим след 81-84 да направим световна купа, дали за мъже или за жени, имаме готовност. Искам да кажа, че и във връзка с това, че Боровец тази година чества 120 години, хората наистина имат страхотен ентусиазъм и знаете, много хубаво един такъв наистина стар курорт да бъде винаги на картата на света за ски състезания. Самите спускачки, австрийки, швейцарки, французойки поставят Боровец и писта Петър Попангелов наравно до топ алпийските курорти в родните си държави. Искам да поздравя Боровец и Бороспорт за прекрасната организация. Това, което чух и от Марк, и от състезателките, беше наистина много впечатляващо и окуражаващо. Казаха, че за първи път се чувстват толкова обгрижени. Такова огромно внимание към тях, като че ли са на Световна купа, казаха. И дай Боже да имаме финали на Световната купа и тук в Боровец. Така че наистина едно много високо ниво, световно ниво, и аз вярвам, че това допълнително ще засили доверието на ФИС към България, към нас, че ние заслужаваме България всяка година да се провежда такива състезания от този ранг. Днеска виждам, че всичко е било
наистина безупречно, така че това е много важно за туристите, за чужденци, пък и разбира се за всички, които идват тук и за младите да има условия. Хората идват и заради духа. Някои ходят в Швейцария да карат ски в определен курорт, защото там карали принцесите, тук карат цариците. По пътя, който няма коли, така че се връщам с 70 годинки назад. А ски карахте ли? Да, карах. Но сега само писалки. Това е което от години вече го предпочитам. Състезанието ще отмине, ще останат снимките от подиума на победителките и спомените у най-малките скиори на Самоков, които се докоснаха до големия бял керван. За да карат повече хора ски след 120 години, трябва днеска повече деца да се научат да карат ски. И затова създаваме един фонд с помощта на Бороспорт, който се казва Петър Попангелов и приятели. Целта на фонда е да подпомага развитието на детските ски спортове и най-вече да подпомага поне 500 деца в следващите 5 години да станат елитни състезатели по ски. А това е сигурно обещание, че все някой ден, по-рано или по-късно, ще се появи и новият Петър Попангелов. Боровец утре. Откъде да започнем? До тук имаме перфектни условия за алпийски ски, ски бягане, сноуборд, фристайл и фрирайд през зимата. Изминах 120 години история на Боровец. Сега отправяме поглед към следващите 20, в които искаме да обхванем тенденциите в съвременните екстремни спортове. През лятото това е маунтинбайк, скалното катерене и техничните планински траверси. По-топлите месеци Боровец е перфектното място и за още куп други активности, като конна езда, каяк, спортен риболов, летене с парапланер, пешеходен туризъм и трекинг, въжен град, стрелба с лък и редица забавни и развлекателни игри за малки и големи. Така както той е възникнал като летен курорт, може да се използва с всичките му дадености, с всичките му пътеки и маршрути, да може да предлага различни атракциони в 4-те сезона от годината. През 19 век Боровец започна като царско летовище. През 20 стана световен ски център, а днес, 21 век, се развива планирано и устойчиво като целогодишна дестинация. Чамкория. Самата местност е чудесна. Боровец. От името на Самоков и от името на Рилци. 3 века история. Поколението скиори, които много години воюваше по белите писти. Тати, за твоите многобройни победи знаем почти всичко. Изживейте истинските истории за върхове в Рила. Боровец 120. Историята продължава с теб. Всички са поканени. На Боровец. Невъзможно е да се изброят всички хора през последните 120 години, допринесли за създаването и развитието на Боровец. Нека този скромен и далечен, неизчерпателен списък не обижда случайно пропуснатите в него, а да изрази благодарността на българите към направеното и постигнатото за повече от век в Чамкория, Боровец.